Предпоставки за увеличението на тока на свободния пазар няма, но поскъпването от 1 януари вече е факт. Това нанася сериозни поражения върху крайната цена на продукцията, сподели пред камерата на телевизия Европа изпълнителният директор на най-голямото в страната дружество за производство на чугунени отливки за машиностроенето, инженер Славин Янакиев. Фирмата е голям консуматор на електроенергия, над 2 гигават часа месечно. До сега дружеството е заплащало 240 000 лева, но с поскъпването сметките на месец ще достигнат 300 000 лева. Особено това, че една фирма като нашата работи на изключително международни пазари. Там се конкурираме с страни производителки от целия свят и те нямат, примерно в Китай или в Япония или Германия, те не ги интересува, че България тока се поскъпна. Без явна предпоставка за увеличение на електроенергията се създава един огромен проблем за българската индустрия. Дружеството вече е договорило крайни цени на продукцията със своите чуждестранни партньори и новите цени на тока у нас не могат да бъдат допълнително калкулирани. Ще трябва или да се откажем от някои пазари, или да търсим по-ефективни методи. Но ние инвестирахме повече от достатъчно последните 10 години в енергийна ефективност и сме, според най-добрите международни практики, сме на много високи нива. Така че няма вариант да се влияе върху заплатите на хората, защото пазара на труда е много труден и това може да доведе до отлив от работна ръка. Освобождаване на работници е крайна мярка, до която не трябва да се стига, каза още инженер Янакиев.